Моли координатора на проекта от страна на Столична община Елена Ангелова, така че има думата. Приоритет. Ще бъда много кратка. Първо искам от името на екипа, управляващ проекта за изготвяне на интегриран план за газово възстановяване на София, да благодаря на целия екип на Обединение София 21 за чудесната работа, която свършиха до момента, за изготвяне на интегрирания план на София и определяне на зоните за въздействие, чието проекти ще бъдат финансирани от европейските фондове за периода 2014-2020 година. Имах възможност да наблюдавам тяхната работа от сключването на договора на 15 февруари тази година до момента и ви уверявам, че този екип, ръководен от професор Троева, вложи много умения, опит, старание, енергия и всеотдайност в изпълнението на отговорната и важна задача, която представлява интегрирания план за газово възстановяване и развитие на София. Искам да изразя мнението на екипа на управление на проекта от страна на бенефициента Столична община по представените ни приоритетни зони за развитие и да направя едно предложение за прегрупиране на така представените зони. Имайки предвид, че София е в пъти по-голям град от останалите 35 града, изготвящи интегрирани планове, смятам, че обхвата на зоните, представени с проекта на София, трябва да бъде по-обемен от зоните на другите планове. Приоритетните зони на малките градове ще обхванат повече от 50%, даже някъде почти 100% от териториите на тези градове и така ще им бъде дадена възможност с парите от европроектите да решат почти всички свои проблеми. Поради тази причина аз предлагам при зоните с преобладаващ социален характер да се направи прегрупиране, а именно зоните C3 и C2, западна и северозападна, да се обединят в една зона C1. Зона C1 да стане зона C2, тъй като приоритет за Столична община ще бъде да може да обхване по-голяма територия от общината. С изложението от архитект Балканов ние видяхме, че София има нужди от други зони за развитие, но това мое предложение се базира на това, че тези две зони граничат и няма никакъв проблем да бъдат обединени в една зона, а и от изследванията, което колегата направи току-що, виждам мнението на гражданите, че с моето предложение може би ще задоволим част от тяхното желание. Благодаря ви. Благодаря. Както виждате, не става дума за предрешени неща, така че моля за вашата активност. Най-напред видях архитект Дамянов, който вдига ръка и желая да се изкаже. Боя се, че няма. Да, добре, господин. Не, вие сте, просто аз съм малко късогледа и забравих да си взема очилата. Моля да му подадете микрофон. Представете се. Да се представя, да. Пенчо Пенчев, Фондация Институт за устойчиво развитие. Аз ви благодаря, че не използвахте в вашето представяне думата устойчиво развитие. Затова, защото не е редно, когато го няма, да се използва. Когато няма устойчивост, да се използва. Защото сега в момента имаме съвети за българско устойчиво развитие, всички взеха да дърдорят. Сега това е много хубаво. Така беше и 20 години преди да рухне социализъм. Само, че проблемът е, че сега не е изградено нищо. Сега,
план за възстановяване и развитие. Какво възстановяват те? Че е разрушено много, обаче аз не видях нищо от тук да кажете, това беше разрушено, това беше разрушено, това беше разрушено. И ние ще възстановим това, ще възстановим това, ще възстановим това. Само, че доколкото аз имам разбиране и знание, старата система и старите разрушения бяха направени, за да не бъдат възстановявани. Просто да не бъдат възстановявани. За да бъда ясен, в едно интервю шефа на Института за климата в IPCC беше запитан в НАТО как виждате развитието в бъдеще. То трябва да се изобрети. Вие изобретихте ли? Изобретихте ли? Аз не чух изобщо тук проблема с климатичните изменения. Страната гори, пали се и така нататък. Аз такова чудо не видях. Господа, този свят и тази България не е това, което беше. София изтарее и намалява. Нито расте, нито изтарее. При това положение ви моля, не чух нищо за демографската визия. Плюс това не е план, господа. Това е визия. План да координирате, да промените нещо с финанси, с всичко. Само, че има една неудобство, че финансовата система на Европа не е ясна. Дали ще я бъде? Има голямо неудобство. С какво ще строите, когато финансите се ви разстроят? Много ви моля. It's too good to be true. Аз съм вече на 60 и кусор години. Това, което вие правите, го правих, когато бях преди 40 години. Не се оказа достоверно това, което се виждаш. Това, което се вижда, не е това. Или както казаше Айнщайн, светът създаден въз основа на нашите представи, са създадени проблеми, които не могат да се решат със същите представи. Затова ви моля, сменете си представите. Защото ако сложа на устойчиво развитие, устойчиви градове, всичко, което в Европа се прави, това няма да издържи просто. Точно казах това. Има две линии на развитие. Дедлайн, това, което живеем и което се работи. Другата е за устойчиво развитие. Дефинирана е от София, почнала от 1972 година до сега, колкото искате документи, които аз ви дам тези, които считам, че са най-важни, а вие си изберете тези, които в света считате, че не са жълти. Каквото искате, това правете, но да се разберем. Моля? Можем ли да направим така? Не, вижте, колеги от общината, аз видях какво правите с центъра. Видях какво направихте с студентски град. Просто разберете ме. Защо и как разрушавате, като разрушавате морала на хората? Благодаря ви. Няма разговор. От тук нататък няма такава община. Забравете. Благодаря ви за изказването. Не смятам, че вие очаквате отговори на въпросите, защото това беше по-скоро становище. Така че следващия, който има да се изкаже, само че от тук нататък предлагам да се вместят в не повече от 3 минути изказванията, тъй като сме ограничени за ползването на залата. Така, слушам ви в този край на залата. Представете се, ако обичате, защото имаме протокол. Архитект Димитър Механджиев. Бързах малко с моя въпрос, защото всъщност като контекст е диаметрално противоположен на въпроса на координатора на Столична община. Не смятате ли, към архитект Вълканов, първият въпрос, не смятате ли, че всъщност тези зони за въздействие, които предлагате, в крайна сметка са твърде окрупнени, защото съставляват територии, които имат различни проблеми, различни инфраструктури, различна социална среда? Не е ли по-добре наистина да се, както започнахте в началото, да се изберат концентрирани зони за развитие, които като едни катализатори да могат да дадат пример? Освен това, тези по-малки зони ще бъдат и в рамките на възможностите на Столична община. Аз предлагам директно да се дават отговорите, също с регламент не повече от 2-3 минути, за да стигне времето. Така че бихте ли отговорили? Считаме, че това е оптималният размер на зоните. Аз го казах няколко пъти. Когато са твърде малки, да, получава се голям ефект, но много малка част от територията се обновява. Тъй като, както казах,
3 зони ни дава управляващия орган. Вероятно ще допусне и малко повече зони, но не 20 примерно. Така ние се надяваме да ни допуснат 6 зони, затова сме предложили малко повече, но пак вероятно ще бъде, т.е. първите 3 ще бъдат приоритетни и там ще се насочат финансирането, за останалите може би, ако има допълнително средства. Т.е. рискуваме, ако ги направим твърде малко зоните, ще направим 3 квартала в София, 3 по-малки квартала и за повече няма да можем. Затова считаме, че трябва да са малко по-големи, за да може и да се интегрират и различни видове проекти. Казвате, не са еднотипни, общо взето са еднотипни с общи проблеми, но пък достатъчно разнообразни видове проблеми, за да се получи синергичния ефект. Иначе, ще си оправим там едно каренце между 4 улици, което ще блесне и наоколо всичко ще бъде мизерия. Тук целта е малко по-големи единици да могат да усетят този ефект от обновяване. Тоест, смисъл, вие поддържате мнението на координатора? Сега ще го обмислим. Тук в случая става дума да се обединят 2 зони в една, които са общо взето съседни. Принципно не виждам някаква голяма разлика дали ще бъдат 3 отделни зони или 2, от които едната е обединена. Да. Но при всички случаи раздробяването на по-малки зони мисля, че не е удачно. Към архитектора само втория въпрос. В началото споменахте общественото проучване, в което хората говорят за инфраструктура, за технически проблеми. Вече вие от професионална гледна точка ви разбирам, работите по социалната среда, по жизнената среда и някои проблеми, които са по-ясни на професионалната колегия. Мислите ли, че в бъдеще това няма да създаде някакъв проблем, като разлика между това, което хората очакват и това, което се прави? Извинявайте, ама аз ще ви помоля да си повторите въпроса, защото аз лично не го разбрах.